Казвам се Маргарита Василева от град Бургас. На 5 юни 2012 година дъщеря ми беше блъсната от камион на пешеходна пътека и пострада тежко. От брошура на сдружението SOS ПТП разбрах, че имаме право на парично обезщетение от застрахователи. Свързахме се с тях и те ми съдействаха, за да го получа. Всички, които са пострадали при катастрофа, да се обърнат към сдружението SOS ПТП, за да помогнат и на тях. Съдействат по най-бързия начин.